Денят е просто перфектен. Станахме сутринта, между другото, както ме снимате и двамата не мога да говоря изобщо. Искам да ви кажа, че станах с любимия си танц на пръстчетата, което представлява вирвам двата крака на високо, дори се будих моят приятел Краси. И той, и танцувахме танца на пръстчетата. Снимах го и го пратих на Лили, за да се събуди и тя с усмивка. След което фризьори, гримьори, украса на ресторанта. И въпреки всичките неволи, смятам, че до тук нещата вървят супер положително. И се надявам всички да са усмихнати, да танцуват много, да се забавляват много. И само изненади цяла вечер. И много благодаря на вас двамата, че сте с нас. Много. Жадна си. И ние, и ние. И айде на здраве, момичета! Здраве! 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 Айде, девойки! Супер! Да се усмихнете такова лек, както преди малко. Браво на вас! Супер сте! Супер! Това е много готино. Да, ти си прегръщаш. Давайте, давайте. Лекичко, нежно, такива бавни целувки, романтични. Знам, че е странно, докато някой виси с камери. Браво, браво, браво. Затвори очи, отпуснете си се. Метни му се на врата му се. Метни се, много обичаш. Да, да, една целувка. Браво на вас.